Историята, която ще ви споделя, е изключително лична. Всичко започна с моят мъж, който има биполярно разстройство. Това е психическо заболяване, при което нашите емоции варират от високо, от хиперактивен мозък, свръхенергия, която не знаем какво да правим. Понякога избива до агресия, до не те свърта на едно място. И в следващия момент тази енергия може да се забие рязко долу в депресия. Много бързо, рязка смяна на емоциите. Е много трудно човек да се контролира и затова той беше на лекарства за психичното си здраве. За голямо съжаление, лекарствата работиха до известно време, докато той не получи инфаркт. Като резултат от страничните ефекти на лекарствата върху съпътстващите му заболявания. И така, накратко, приключи историята с стент. Сложиха му стент и първото нещо, което лекарите му казаха, беше спираме ти лекарствата за психичното здраве. От тук нататък ти трябва да намериш алтернативи за своето лечение. В следващия момент изпратиха една медицинска сестра, която беше обучена да работи с хора с психични заболявания. Накратко да го въведе в новия му живот, как ще се справя, да му даде различни механизми или модели на поведение, ако стане такава ситуация, така да действаш. Само че знаете, тези, които имат рязка промяна в емоциите, знаят, че това не работи точно така. Но пък за голям късмет, аз тогава имах дифюзър в къщи. За тези, които не знаят какво е дифюзър, ето това димящото кръгче, купа в края. И аз си бях купила един дифюзър от квартален магазин, защото ми харесваше идеята, създаваше приятна атмосфера в къщи и жената погледнала дифюзъра и казва: ма вие разбирате от ароматерапия. И той каза: жена ми тук купува някакви масла и нищо не разбираме, накратко. И тя казва: обърнете внимание на маслото розмарин, защото розмарин има способността да канализира тази енергия. И тя всъщност да бъде креативна, вместо да бъде разрушителна срещу тебе, да не знаеш какво да направиш, ти всъщност можеш да използваш много творчески и да инвестираш в някакъв проект. Дали ще спортуваш, дали ще четеш, дали ще пишеш, дали ще правиш нещо с ръцете си, но тази енергия може да се използва максимално добре. Стигнахме се дълги проучвания и много опити. Това масло е хубаво, това масло е хубаво. Стигнахме до правилните масла, работим с най-чистите масла и всъщност тези масла му помогнаха да има не само въздействие върху енергията, когато той беше в високо хиперактивно състояние, но и вечер в съня, защото когато той е в хиперактивно състояние, той не можеше да спи изобщо. И лошата новина беше, че лекарите му бяха дали едно хапче на седмица. Той имаше право на само едно хапче, 4 хапчета за месеца и той трябваше да се избере коя от нощите да спи. Представете ли се, когато вече имате психическо заболяване и вече мозъка ви е обременен до известна степен, още повече ние трябва да се стресираме и си казвам: ако аз спа тази вечер, ще мога да спа чак другата седмица. Точно тогава ние попаднахме на етеричните масла и започнахме да правим различни опити. И искам да ви кажа, че да, мъжът ми все още има такива нестабилни моменти, но ние имаме инструментите как да се справяме. И сънят му е много по-качествен.